И здравейте, хора. Още една реклама ще има. Така. Да, той спечели. Да, ти спечели. Радвай се, да направиш клипове. Това се надявам. Да. Елате да поговорим, да погледнете на Вика как са ме атакували. Хора. Ето буквално, ако искате лате, ако играете Clash of Clans, отново ви казвам. Да, и ако този клип събере 15 лайка, аз направо много ще се зарадвам. Изключително много. Нямате си да представя колко. Една хилърка. Убивай го. Ето го и пеката. Да. И така, брали са много. Ето и тук още едно така. И така, хора, много искам така да дадем, дайте на малко по-забързан кадър. И да, хора, мисля, видите, хайде с талентката, давите пекета. Да, и ме разрушават. Да, казват, че ми направя колидери. Ако това събере 11 лайка, пишете адски много коментари, аз ще избера най-хубавия. Ако станат от 11 абоната на 15, направо много ще се зарадвам. Ето и тук даже не успяват. Не виждате ли? Ето. И пекето го отстрелват. Здраво там. Да, хора, ако това събере 15 лайка, много ще стане и до скоро.